искам да ти кажа аз, че компромисът ще... Ай, Снежанка, обърга си ми смата, бе! Тук не си блондинка, пък по-стана. Я провери друга писма. Веднъж бъркам. Дали ще оцелиш това? Това. Мили дядо Коледа, искаме тази година по-отрано да ни забележиш, през цялата година строго да мериш и за Коледа да отсечеш кой от нас какво е най-отпред. Сега да видим кой в какво е най-отпред. Айде. Джуджета, вие къде сте? Бързо моля да направите, Джуджет. Нека сега Снежанка да обясни номинациите. Има няколко номинации за най-различни неща и дядо Коледа строго е гледал, отмерил и сега ще ги кажем при кого отива. Първата номинация е за най-неуморен служител на годината. Този, който има най-много извънредни часове. Наградата отива при Андон Стайков. Благодаря на всички колеги, на майка ми, на баща ми. Весели празници ми пожелавам и много път. Чакай се, значи, ти не си посещавам друг път до дядо Коледа. Като малък, значи тази година, коя часове си има? Трябва да обещаеш нещо да служиш на главата. Кой ти обещава? Обещавам. Добре, айде да служим се. Държанки за това. Обещавам по-малко да изберем часове, ако се повече, време да ги дарим на две. Следващата номинация ще обяви дядо Коледа. Ваш майстор на годината! Кой ли е сега ваш майстор на годината? Иван Ангел! Иван Ангел! Къде го е? Айде, колега! Тук ли е Иван Ангел? Ми ще му предадем тогава, да видим дали ще слушам. Следващата номинация, тя беше за мен, ама нали съм Снежанка, за най-стриктно спазване на началото на работното време. Грамотата отива при Звезделена Калекова. Ето ти наградата. Искаш да кажеш нещо? Притеснява съм много. Можеше поне една целунка, а няма Коледа. Конкуренцията е жестока тук, кой закъснява повече. Във всички номинации конкуренцията е жестока, само да кажа. Следващата на номинация е дядо Коледа. Мис и мистер Барбаран. Мисис Барбаран. Аз съм без очила и не виждам, но... Екатерина Луканова. Къде е Екатерина Луканова? Така. От приказки време ни остава да дадем си време. Сега ти, ако искаш песничка, може да спееш тихче. Върна си не боле. Не боле целувка да няма боле.
Ами да, аз давам награда. Мистер Барбалан Ивайло Димов! Нещо ще кажеш? Ще кажа много да бе приятно степен, че много сняг. Няма ми карбона повече. О! Идва една много специална грамота. За най-секси колега на годината. Кой е донес Шан? Грамотата отива при Йордан Георгиев. Не, разбрал за какво му това тук. Кажеш ли? На неговото място щях да се разведа веднага. Следващата номинация за най-секси колежка на годината. Не мога да прочитам. Бисера, извинявам се, Книжарова. Това вие песничка ли сте, че ще изпеете? Може си добре. Ох, и една награда, дето изобщо не я обичам. И аз се класирах за нея също, ама не мислех се Жан. Наградата е за най-голям кръг. Отива при Георги Тодоров. Къде Жо? Той нали е възраст. Тъжанке, толкова съм ясен за селените, питаш ли има да ми е нещо? За най-добър лъжвериш екип на годината. Екипа на фирмения магазин. Кой ще излезе да поеме наградата? Аз предлагам Борис Георгиев. Да, включва и веб магазина и всички търговия мерки на фирма. Пак хора. Грамота няма проблеми. Няма проблеми. Това е. Сега, които са си дори някои са номинирани и печелят два пъти. Екипа на фирмения магазин. Дядо Коледа не може да прочетеш добре. Това е екипа на търговския отдел. Търговски отдел. Аз си казвам ми лето очилата, но ти къде си ги скривате? Айде да си. Няма слушайте. Добре. За колега или колежка най-съпричастна към проблемите на колегите си. Кой? Кой? Райна Алексия, естествено. Сега тя, понеже няма, може да направи сигурно в тук на Дядо Коледа. Няма да се притеснява, все пак отдавна не си дава в тук на Дядо Коледа. Да. Стихче так, научили ли сте? Стигай това.
хранителни потребности на персонала. Наградата отива в екипа на барчето. Горе! Екипа на барчето. Виктория! Оставя пържоли. Ади, не се връщате. Ади! Дики е лаза. Екипа! Те байте, повярвайте, качерите, повярвайте за най-пълно задоволяване на нуждите на фирмата. Хранителни нужди. Благодарим за вашата целодайност. Грамота за най-позитивно отношение към големите очи на колежките. Наградата отива при Борис Георгиев. Следващата грамота е... Добре, че няма жена, Боже. Това на банкета не са кой са жени, а само такива, които са семейно във фирмата. Грамота Survivor в най-горещата точка на фирмата. Ива Николова, естествено. Иве, не Снежанка, Иве. Само на наборите предлагаме. Много другите номинации. Събитие на годината. Приключване на сезона есен-зима 2011. Почти на време. Казвам го след пауза, за да му разберете. Не, че Брод трико. Предлагам на началник производство да поеме тази награда. Роси Георгиева. Дай, Роси. Отиваме към край. То всяко хубаво нещо ми е край. Наградата за най-голям принос за развитието и просперитета на компанията. Къде отива? Може благодаря си. Абе, аз благодаря. Но аз знам какво съм направил. И заслужавам това нещо, което го казвам. Направете вашата част. На танците. Сега къде останаха късметите? Някой има късмет с номер. Дядо Коледа има